Чувате ли добре? Чувате ли? Здравейте всички, казвам се Константин Константинов, но ми е много дълго името и затова написах само инициалите си. Ще ви говоря по една малка част от една презентация, която, за съжаление, не съм си взел лаптопа и ще я направя без презентация. И става въпрос за сценичната треска, което е част от една тема, която съм водил по презентационни умения. Така, представете си, че има един слайд тук и на него има въпрос. И въпрос е следния. Ще използвам метода, който приложиха колегите преди сдигане на ръка. Може да дигнат ръка хората, които им се е случвало да чакат в ресторант твърде дълго за обслужване. Прекрасно. И на мен също ми се е случвало. По-късно ще ви кажа, що ви задам това въпрос. Та сценичната треска е нещо, което е съвсем нормално. Случва се на почти всеки, може би и на всеки. Не познавам достатъчно хора, които презентират и говорят пред хора. И е свързано с най-различни неща. Обикновено започва така, с мълчание и не знаете какво да кажете. Ще ви дам няколко бързи съвета. Не твърда, че съм експерт по справянето със сценична треска, но смятам, че нещата, които съм открил от собствения си опит и от най-различни източници, помагат доста в такива ситуации. И какво може да направите? Първо, е хубаво да опитате вие да се почувствате добре, защото когато вие се чувствате добре и публиката ще се почувства добре. Какво може да направите? Един бърз съвет, затворете очи и се представете публиката по бельо. Много често помага. Представете си, 40 години по-рано. Това беше добро включване. Какво друго можете да направите? Пуснете си любима музика преди презентацията. На мен лично страшно ми помага. Предполагам, че всички тук харесват музиката и ви отпуска. Пуснете си любимото парче 5 минути преди презентацията и ви гарантирам, че ще се държите доста добре на сцената и по-адекватно. Какво друго може да направите? Пийте вода, не пийте напитки, които съдържат кофеин. Аз лично бих ви препоръчал да изберете чая, по възможност не чая. И да избегнете напитки като трифенол, например. И си спомнете, че има така интересни ситуации и ако може да ви послужи по някакъв начин като вдъхновение, понеже споменах 3 в 1, може да се сетите абсурд, преди време изпяха в едно свое парче, имаше така един ред от текста, 30 евро и да нос. Щом те могат да го кажат по националната телевизия, значи вие може да говорите пред хора. Не се притесняйте. Ако трябва да дам друг пример, имаше една програмистка шега, че ако Internet Explorer може да ви попита дали да ви е дефолтния браузър, значи и вие също може да бъдете достатъчно смели и да говорите пред хора. Радвам се, че ви хареса шегата. Мислих, че всички я знаят всъщност. Може би не. Така, правяки тези неща, вярвам, че ще се почувствате по-сигурни. Ще ви помогна да говорите по-лесно пред публика. И един последен, изключително важен съвет. Не спирайте да се усмихвате. Тук на презентацията ми трябваше да има снимка на Чарли Чаплин с една от най-очарователните му усмивки. Така че винаги помага. Ако се чуете защо е задавал този въпрос, който нямаше нищо общо с това, което говорите сега, това е така наречения айсбрейкър. И в общи линии, когато говорите пред хора, които не ви познават или вие не ги познаете, не знаете каква е публиката, трябва по някакъв начин да опитате да намерите някаква връзка с тях. И по този начин вие ще създадете една емпатия, т.е. ще им станете по-симпатичен. В случая въпросът за ресторанта беше достатъчно универсален. Аз вярвам, че мнозинството от хора ще отговорят положително, като по този начин ние ставаме по-близки един вид. Благодаря ви за това, че ме изслушахте. Надявам се съветите да са ви полезни.